Добре. И здравейте хора, аз съм TNT Gamer и днес с мен е Джосич. Боби отиде до това. Боби отиде да яде. Защо да го? Ти не можеш да ме спреш, да танцувам цяла нощ. Виж, Денс. Ти снимаш ли? Да. Денс! Аз танцувам, ако си мислиш, че правя нещо друго. Разбира се, че Ти не можеш да ме спреш, да танцувам цяла нощ. Мълчи, бе. Мълчи! някой изкопа, някой изкопа. Здравей! Смей да копаеш майца. Ти не можеш да ме спреш, да танцувам цяла нощ. Ти не можеш да ме спреш, да танцувам цяла нощ. Гащи! Гащи! Дън тададън тададън дън дън дън. Дън дън тададън тададън дън дън дън. Нексус, Нексус, Нексус! Некс! Ева, бързо на Нексуса! Ева. Бутушки. Аз по бутуши. Ева, бързо. Не ми... Нексусът ни е по баралония. То е много сваля от нашия Нексус. Да. Ела, ти следваш ли ма? Точно на средата. Ето ма. Къде аз излезнах от мината? Ето ма, виж тука. Аз знам наизуст цялия мап. Дайте малко храна. Ето тука, това е Нексусът ни. It's my... нашия Нексус. Не, това е. Къде отида, бе? Пешо, слезна ли до? Ето тука. Гьоце. То пак ще се върне. Не го чупи. Ява сега да атакуваме ня. Нашарите да атакуваме. Ява да минем отгоре. Добре. Идва! И аз паднах. Що бъгнах? И аз. Ама карай. Добре хора, това ще бъде за епизода. Ще ви кажа какво е станало и адиос. И ние победихме и сега